САЩ съобщават, че G7 ще обяви нови стъпки по отношение на замразените руски активи. Изпълнителните директори на BlackRock и Microsoft се събират на срещата на върха на G7 в Италия. Европейските акции се възстановиха. Вие сте с Bloomberg Терминал, ето ги и подробностите. Тази седмица лидерите на групата на 7-те ще обявят стъпки за предоставяне на нова помощ на Украина въз основа на стойността на замразените руски финансови активи според САЩ. Развитието на събитията показва, че лидерите почти са постигнали съгласие по политическа сделка за обявяване на заем от около 50 милиарда долара, финансиран от сложен пакет за предлагане на Украина на допълнителна финансова помощ, гарантирана от постъпленията от активите. Ще обявим нови стъпки за разкриване на стойността на обездвижените руски държавни активи в полза на Украина и за подпомагане на възстановяването им, заяви пред репортери Джон Кърби, говорител на Съвета за национална сигурност към президента Джо Байден. На срещата на върха на G7 в Италия тази седмица ще бъде демонстрирана сериозна подкрепа за Украина. Президентът на страната Володимир Зеленски ще присъства на срещата. Той и Байден ще се срещнат в четвъртък и ще дадат съвместна пресконференция, заяви Кърби. Политическото споразумение, което се очаква да бъде обявено тази седмица, може да остави някои детайли за договаряне по-късно. Един от ключовите технически аспекти, който вероятно ще бъде уреден по-късно, е как ще се разпределят рисковете между съюзниците. Постъпленията от замразените активи в Европа се оценяват на 3 до 5 милиарда евро годишно, в зависимост от лихвените проценти и други фактори. Европейският съюз предлага да наложи санкции на руския нефтопревозвач Совкомфлот, за да ограничи възможностите на Кремъл да финансира войната си срещу Украина. Държавното дружество Совкомфлот е най-голямата корабна компания в Русия. Тя е една от ключовите компании, които помагат за транспортирането на руския петрол в условията на западните ограничения, наложени на страната след нахлуването й в Украина през 2022 година. Совкомфлот предоставя офшорни услуги за добив на нефт и газ и морски транспорт на втечнен природен газ. В отговор на войната на Русия в Украина, групата на 7-те индустриализирани държави наложи ценови таван на износа на руски суров петрол и петролни продукти, за да ограничи достъпа на страната до западни транспортни и застрахователни услуги. Москва се адаптира към ограниченията, включително забраната на Европейския съюз за внос на руски петрол, като използва огромен флот от танкери в сянка и продава своя петрол на азиатски клиенти. Европейският съюз предлага също така да бъдат наложени санкции на 13 плавателни съда, участващи в превоза на стоки и технологии, използвани в сектора на отбраната и сигурността, както и в превоза на нефт и петролни продукти или допринасящи за разширяването на руския енергиен сектор. Главните изпълнителни директори на Microsoft и BlackRock ще се присъединят към лидерите на страните от групата на 7-те, които ще се съберат на среща на върха в Италия тази седмица, за да подкрепят стремежа на италианския министър-председател Джорджия Мелони да инвестира в развиващите се страни. Според запознати с списъка на гостите, сред поканените ще бъдат Сатя Надела от Microsoft и Лари Финк от BlackRock, както и ръководителите на италианските енергийни компании ENI и Enel. Като част от стратегията за спиране на прииждането на мигранти в италиански води от Африка, Мелони прокарва план за развитие на континента и на срещата на върха ще представи проекти за продоволствена, климатична и енергийна сигурност. Планът включва разработване на нови финансови инструменти, които да подпомогнат растежа на континента, инициатива в областта на енергетиката и отделна инициатива в областта на храните, която ще насърчава конкретни селскостопански проекти в сектори като кафето. Колективно членовете на G7 работят за засилване на връзките с глобалния юг, за да се противопоставят на дипломатическите настъпления, направени от китайската инициатива «Пояс и път». Европейските акции се възстановиха след дни на политически сътресения във Франция, а инвеститорите се подготвяха за потенциалните смущения от данните за инфлацията в САЩ, които се появиха само няколко часа преди решението на Федералния резерв за лихвените проценти.
Банките доведоха до ръст от 0,5% в Сток 600, с което сложиха край на три сесии на загуби. Еврото остана стабилно. Държавните ценни книжа не се промениха, след като поскъпнаха в резултат на солидна продажба на стойност 39 милиарда долара, а френските 10-годишни облигации прекъснаха 4-дневните си загуби. Доларът остана стабилен след 4 дни на ръст, а фючерсите върху американските акции се повишиха, след като S&P 500 затвори с нов рекорд. Изглежда, че волатилността на европейските активи намалява, след като инвеститорите бяха хванати неподготвени за победите на френската крайна десница на изборите за Европейски парламент през уикенда. Успокоението обаче може да се окаже краткотрайно, тъй като данните за индекса на потребителските цени в САЩ и прогнозите за лихвените проценти на Федералния резерв могат да разклатят пазарите. Широко разпространено е очакването, че днес ФЕД ще задържи разходите по заемите на най-високото ниво от две десетилетия, но има по-малко сигурност по отношение на тримесечните прогнози за лихвените проценти, известни като точкова графика. Според Bloomberg Economics, новата точкова графика вероятно ще посочи две намаления на лихвените проценти с по 25 базисни пункта през тази година в сравнение с три от версията през март. Икономистите очакват печатът на индекса на потребителските цени през май да даде на Федералния резерв допълнителна увереност, че инфлацията се забавя. Нивото на инвестиции в България е на историческо дъно. Инвестициите в дълготрайни активи към БВП постоянно спадат. Причината за това е нестабилната политическа среда у нас. Това коментира в предаването Бизнес Старт Добрин Иванов, изпълнителен директор на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Нивото на инвестициите е на рекордно историческо дъно, т.е. инвестициите в дълготрайни активи към брутния вътрешен продукт постоянно спадат в процентно изражение. И ние сами виждаме, че големите инвестиции заобикалят България, заобикалят, отиват в страни извън Европейския съюз, като Сърбия. Вчера обявиха отново голяма инвестиция в Сърбия на машиностроителя, на австрийски гигант, който има бизнес в България. Той не избира да продължи своята инвестиция в България, а избира да инвестира в Сърбия. Това е показателно. Българският бизнес винаги искал едно нещо от политиците, а то е да създадат подходяща бизнес среда за развитие на икономиката, на бизнеса. И ако не помагат, поне да не пречат, за съжаление, в България последните няколко години се действа точно в обратната посока. Нападателят на националния отбор на Португалия и на саудитския клуб Ал Насър Кристиано Роналдо постави световен рекорд по брой изиграни мачове на международно ниво. Това съобщиха от Международната федерация по футболна история и статистика. Роналдо вкара два гола в приятелския двубой между Португалия и Ирландия, който беше номер 1226 за нападателя. По този показател той изпревари бившия вратар на Бразилия и на Сао Пауло Рожерио Сени, който има 1225 срещи. Според статистиката, Роналдо е участвал в 698 мача в първенствата на Португалия, Англия, Испания, Италия и Саудитска Арабия. Португалецът има още 101 срещи в турнирите на купата на тези страни и за суперкупите. Освен това, нападателят е участвал в 220 двубоя в клубни турнири и 207 за националния отбор на Португалия. Това бяха по-важните акценти до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.